Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се умайно. При всеки поглед нови, по-нови красоти. Тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти! Уважаема госпожо Стоянова, ваши превъзходителства, скъпи деца и гости, скъпи приятели, колеги, за пети път Националното етнопедагогическо сдружение професор доктор Иван Шишманов
ни връща вечната младост на народната култура. Буди усета за красиво и добро в нашите сърца. За пети пореден път децата на България от всички етнически и конфесионални общности свиха за нас и за вас най-дъхавата китка на синовна обич към древната култура на нашите и своите деди. Те ни я поднасят за най-любимия, за най-българския празник, празника на светите братя Кирил и Методий. Благодаря сърдечно за гостоприемството на Народния театър Иван Вазов, който ни предостави изключително добри възможности за реализация на петия спектакъл "Отечество любезно". На нашата първа сцена, на първата сцена на Република България, тази вечер виждате деца от всички етнически общности в България. Тук рамо до рамо са българи, евреи, турци, роми, каракачани. Тук са всички, които живеят в пределите на нашата малка, но красива България. И така рамо до рамо, един до друг, ръка за ръка, един за друг, в мен звучат онези пророчески думи на Кирил, който казва: Бог не изпраща ли дъжд еднакво на всички? И също тъй слънцето не свети ли еднакво за всички? И не дишаме ли еднакво всички въздух? Като неугасващи комети тези негови думи разсичат тъмното небе на историята и вълнуват вековете с страшна сила. Едно неумиращо начало е корена на родното славянско слово. Месец май е нанизал броеница от пролет, песните им стигнали чак до космоса и смаяли света. И светът се провикнал с пълно гърло: тия песни български са проглас към звездите и разтварят небесата.
Обещах на Лозинка Йорданова да бъде много сериозен. Както виждате, съм грабнал здраво сценария. Но тук не мога да не импровизирам. Следващия състав се казва Гъмзовянка. И на репетициите аз няколко пъти сбърках и казвам: хайде сега на сцената момичетата и момчетата от Молдованка. Всъщност имаше една такава песен. За втори път нарушавам протокола, с ваше позволение. Обикновено кошница с цветя се поднася на финала на един спектакъл. Аз не се съмнявам в това, че нашия финал ще бъде от хубав по-хубав, а ми се иска тази чудесна кошница с тези още по-чудесни цветя да остане тук повече време на сцената. Тя е от госпожа Антонина Стоянова и ръководената от нея фондация Ценности. Благодаря изключително много от името на организаторите за вашата съпричастност към делото и идеята децата на България да си подават ръка в името на две неща едновременно – на националния мир и на свободата на личността. Нека тази кошница да остане и да краси нашата сцена до края на спектакъла. А ние продължаваме. Съхранили своето българско самосъзнание и богата книжнина, банатските българи са много интересна част от българския етнос. Прокудени от отечеството след разгрома на Чипровското въстание през 1688 година, те намерили спасение в Влашкото княжество и в Австро-Унгария. Шарена китка е тяхната култура днес. Да й се порадваме. Изпълнение на банатски българи от село Асеново, Плевенско.
Уважаеми госпожи и господа, драги гости, сега ще поканя на сцената един истински апостол. Това е неуморимата Лозинка Йорданова. Костюми от всички краища на нашата малка, красива България. Ревюто ще коментира лично тя. Уважаема госпожо Стоянова, уважаеми гости, дръзнахме да разтворим старите ракли на бабите и да ви покажем един букет от цветове, от силуети, от облекла, защото тъкмено хилядилетия наред облеклото на българската жена и на жена пиринска шарения. Децата на пиринския край носят костюми, които са обвеяни с елементи от културата на бежанците от Македония. Това са деца, малките, най-малките с работни облекла. На вратлето имат апострофеи, предпазни накити от зло. Тяхното облекло показва, че те са вече годни да вършат работа в къщи, т.е. минали са първият брак. Чужденците минали през България са се наслаждавали на костюмите и са възкликвали и отбелязвали в своите бележници. Така се носят жените по цяло българско, като че ли някоя Клитемнестра или Хекуба излиза на сцената. Толкова грациозна и красива е тя. Отворена грека, която битува в Титулилско краище, в Радомирско, в цялата тази западна част. Ето ги децата, които са вплели елементи от австро-унгарската култура в своите облекла и този великолепен език на цветовете е определил, че най-малките са отделени с цветове с бяло. С черната шапка вече момчето е пораснало и може вече да се изглежда на корото, за да избере мома. Ето ги нашите ромски волни души, които мерят кръст с Балкана от Ракитово дошли. Основно правило в облеклото е то да бъде удобно при трудови действия, да показва социалната същност
идентичност на този, който я носи и да бъде тя красива. Защото народът казва: дървото да облечеш и то да стане хубаво. Ето друг вариант на ракитовските ромски представители. Знае народът, че за песен сигур няма, за облеклото също. Езикът на цветовете и символите са валидни за всички наши етнографски области. Това са влашки представители на ромската култура. Първата дрека, която видяхте, е пренесена от Якоруда. Ето я двупрестилчената носие от Подунавието. Това е най-старинният вариант на българския национален костюм. Престилка. Искам да уверя всички, че децата са голяма сила. Ето виждате, това е детското присъствие, най-жизненият социум на нашата култура. С тях можем планини да повдигнем. Ой, Лазаре, Лазаре! Пчела се вие извива около крушек и туша. Така красиво само народът може да го каже. Лазарките са весталки на пролетта, на цъфналата пролет и на моминската зрялост. Вещаят във всяка къща на Лазаров ден. Здраве, приплод по ниви, градини и добитък. И много, много песни за дете, за мома, за пчелите. Лазарки от Брегалевци. А яйцето в кошницата – вечният символ на живота. По силата на неписаните закони на съжителство, ето ги от Кърджали костюмите, които със своята орнаментика показват колко близки елементи има в облеклата на съвместното съжителство.
от вълна, характерно за планината, с естествените цветове на вълната и на материала. Плашничето е характерно за малките деца. Подевките, момиченцата, които вече са подраснали, и момчуляците, те са с друг цвят облечени. И този символ на цветовете и тук съзираме. Венецът на главата вече показва, че могат да се изпровождат женихи в къщата на подрастващите. А този прелестен овчарски празничен костюм е като разветрен когато овчарят върви след стадото или свири, или с нощчето майстори нещо за своя душа. Браво! И както ви казах в началото, не ви излагах, нали? Една истинска броеница. Овации за нашите манекени. Сега имаме едно приятно задължение. То не, че другите не са. Всички се гордеем с лозинка за всички празници, които правиш ти. Поклон, благодарим ти!
drobneța, malacile
лампа ще пречи. Виждам една лампа отзад. Я малко да се завъртете ялката. Аз я ще бягам по пътека. Има ли други? Ледения. Ледения, айде бе, вълче. Той па нема по-дълъг кубота стига тук малко. Другия сон търси. Ами аз се чакам, къде сме били? Нали успяхме заедно да ходим? Как ще го